Най-големите загуби в историята на хазарта. Една от най-големите загуби в историята на хазарта се случва през недалечната 1995 година. Тогава един от най-големите казино оператори, Тери Ватерс, губи над $200 милиона само за уикенд. Псевдонимът му "Кръстникът на хазарта" е благодарение на неговите огромни залози, които поставя на различни игри. Кейт Мос заема втора позиция в нашата класация за най-големите загуби в историята на хазарта. Тя е първата жена, спечелила главната награда на World Series of Poker. Въпреки това, тя е загубила над $10 милиона за всичките години прекарани в хазарт. Чарли Шин. Известният актьор Чарли Шин е известен и със своята страст към хазарта. Неговите залози били големи както в казина, така и на спортни залози. През 2006 година той е обявен за един от хората с най-големите загуби в историята на хазартната индустрия, след като е загубил $2 милиона в казино в Лас Вегас. Джон Монтагю. Монтагю е бил един от най-известните британски банкери. Заради зависимостта си от хазарта, той губи над $10 милиона за кратко време. За да прикрие загубите си, той е извършил измама, заради която по-късно бива осъден на затвор. Арчи Каракасис. Арчи Каракасис е голямо име в историята на хазарта за всички времена. Той е загубил над $40 милиона в хазартни игри, включително покер и казино. Той казва, че заради хазарта е загубил контрол върху собственият си живот. Фред Смит. Основателят на гиганта FedEx бил известен и като една от най-големите хазартни личности в САЩ. През един уикенд на 2000-та година той загубил над $100 милиона в казино в Вегас. Самият той споделя, че поставя големи залози на игри като Blackjack, рулетка и крапс. За още такива интересни факти можете да посетите сайтът на ScaterBG.